А това момиче кое? Аз съм Августин, който кратно ще. А, ти си дето искаш да се моля. Да, се моли за мен. Аз съм усетила. Добре, сега ще се помоля за тебе. В името на Исус, излез от нея. Я дето. Стани. Трябва ми един-двама брати. Един-двама брати, ако мога дойде да помагат. Моето момиче, я кажи, какво става с тебе? Нека ние да пребъдаме молитва. Може ли да изправим? Добре, служете далек. Ти си бащата. Вързвен на ум от сатанински сили. Страхове, депресия и връзване на ума. Сега, това, което виждате, нали виждате, че е демон. Някои хора не вярват, че има демони. В момента това е демон. В името на Исус, този демон, който е вързал ума ти, излез. Момичето иска да бъде освободено. Вижда. Вън от нея в името на Исус. А така, нека кажем в единство, в единство, като църква на живия Бог, заповядваме на демоните в това момиче, излезте от нея веднага и не се връщайте повече в нея. Вън! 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 Какво става с тази? И тя получава освобождение. Нека дигнем ръце и да отдадем слава на Бог. Сега искам да ви попитам. Аз ли нещо направих? Аз ли го направих това? Не? Е, сега се молим за нея, тя другата пада там. Виждате ли, това е Господ, който върши тези? Слава на тебе. Ти нечисти души, излез от нея, а не се... Вън! Излез от дома ти. Я да видим къде е маслото. Аз имам в джоба си масло. А, не. Имаме ли масло? Карба баши калава барати фирибик. Шебе капала форма. Бъди свободна в името на Исус. Майката идва за молитва на дъщеря й. А тя има нужда от освобождение. Мерси, мими. Браво. Е, това е помощник да имаш. Сега, момиче, аз ще помажа с масло в името на Исус Христос и Господ ще разруши проклятието в живота ти, защото е писано в Исаия 10:27, че хомота се руши поради помазанието. Така че помазанието на Святия Дух руши хомота на Сатана в живота ти. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. В името на Исуса Христа. Нека огъня на Святия Дух да мине през тебе от главата до петите и да те освободи дух, душа и тяло. И трябва да предадеш живота си на Исус. Той те чака. Да го предадеш на Исус, той ще освободи. Нека сега и другото момиче. Къде сложихме? А, добре. Ела, моето момиче, ела. Стани, можеш ли да станеш? Значи трябва да следваме модела на Исус Христос. Четете в Евангелието, неговото служение има две части. Първа част – поучение, втора част – действие. Нали така? Трябва да следваме този модел. Той иска това да прави днес. Днес обаче първа част – пеене, втора част – говорене. Но трябва да има първа част говорене, втора част действие. Как се чувстваш? Малко по-добре. Аз се чувствам много по-добре. Благодаря, Господ. Сега ще помажа с масло в името на Исус. Господ те обича. Аз примерно... Я ме погледни в учителя.
Погледни ме в очите. В името на Исус Христос ще те помажа, за да се разчупят делата на дявола в тебе. Кажи, аз се отричам от дявола. Аз отричам от дявола. От всеки демон. От всеки демон. От всяко проклятие. От всяко проклятие. Всяка магия. Всяка магия. Всяка клетва. Всяка клетва. И заповядвам. Кажи, заповядвам. Заповядвам. Всеки нечист дух. Всеки нечист дух. Вън от мен. Вън от мен. В името на Исус. В името на Исус. И никога не се връщай. И никога не се връщай повече. А, така. От мен. А, така. Господи Исусе. Господи Исусе. Предавам се в ръцете ти. Предавам се в ръцете ти. Дух, душа и тяло. Дух, душа и тяло. Вземи ме. Вземи ме. Спаси ме. Спаси ме. Освободи ме. Освободи ме. Изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. Ела, Святи Душе. Ела, Святи Душе. Амин. Амин. Сега те помазвам в името на Исус и нека силата на Святия Дух да дойде върху тебе и да разчупи напълно хомота на Сатана. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Нека огънят да слезе. Вън от нея! Вие не чисти го. Вие не чисти го. Вън от нея! Вън от нея! Слава на Бога, нека дигнем ръце към Господ. Халелуя! Това момиче става промяна и в другото също. И в тебе също. Ти си майката. Това е наследствено, така ли? Наследствено. Наследствено проклятие да се разруши. Наследствен дух да излезе от тебе, който идва по майчина линия. Наследствен дух да излезе от тебе, който идва по майчина линия. Има ли духове, които се предават по кръвна линия? Каквато болест е имал, са имали предците и имат след това и следващите поколения. Помазвам те с масло в името на Исус. Господът те освободи и тебе. Огън е на Светия Дух върху тебе. Огън, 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 огън. Приеми Святия Дух и нека да се бъдеш освободен. Нека продължай. Слава на Бога. Очакваме Господа да подейства. Молете се за нея. Молете се, че то не става аз да го направя. Няма как да го направя. Ако Господ не подейства в нея, няма как да изцеля. В името на Исус предаваме помазанието на Святия Дух да разчупи хомота в нея. Извор на изцеление. Огън, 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 огън. Ела, Свят. Господа с вяра. Дигни ръце. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти за Твоята милост. Това таткото ли е? А кой беше таткото? Ти ли беше таткото? Ти беше таткото. Чакай, сега ще се помолим и за таткото. Името на Исус. Боже, и този човек те моля, Твоята милостива ръка да бъде върху. Господа, да изцели сестрички. Бъди изцелена, бъди изцелена, бъди изцелена. Слава на Бога. Не ги ли чувстваш в момента? Я ги раздвижи. Раздвижи ги. Ей така. Движи се, движи. По освобождението. Идва. Добре, минете да са. Минете. В името на Исус бъди свободна. Бъди свободна. Бъди свободна. Бъди свободна. Бъди свободна, слава на Бога.
Нека дигнем ръце да отдадеме слава на Исуса. Халелуя! Благодарим ти, Господи. Ако има други хора, които са почувствали нещо да става, ела, сестра. Друг, ако има който да е почувствал нещо да става с него, ела от тази страна, сестра. Парафурба барашим. Ела. Ела. Ела тук. Какво стана с тебе, сестра? Тази сутрин се събудих с много силна болка в китката. Направо изобщо не можех да я мръдна. Не знам как съм спала с нощ. И днеска цял ден боляла, особено и сега като се качим в колата. Беше толкова силна болката, че направо едва ми се държах ръката и даже си викам, що не си намазах с нещо тая ръка, викам. И нито безпокоително взех, така си мислех. Обаче слава на Бога в момента се движа спокойно и изобщо не ме боли. Значи Господ изцели китката ти. В името на Исус бъди изцелен от болестта си. Твоята вяра те изцели. Брат, внимавайте, дръжте, брат. Харба баши кала. Дръжте тази сестра. Че нещо. Я разрешам. Силата на Бога. Чакай да се помоля първо за водата. Молите, чакай. Значи, много е хубаво преди да се даде. Сега в името на Исус насочете ръце. Господи, помажи тая вода с помазанието на Святия ти Дух. Ние ти благодарим за нея. Помажи я, освети я, изпълни я с помазанието на Святия ти Дух. И когато тя пие тая вода, нека всяко място, където мине водата, да бъде освободено и всяка верига да падне. В името на Исус, амин! Сега с вяра ние го приемаме и вече тая вода е различна. Вземи да пиеш. Сега ще има друго нещо. Казва се в Библията, че храната и питието се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Молете се върху храните в къщи. Пи да виж какво става. Тя сега не е обикновена вода. Светлина. Тя е минерална, ама освен минерална и помазана. А? Как си? Ясно ли? Слава на Бога. По-добре изглежда, нали? Чакай, брате, чакай. За първо да чуем с дъщерята какво става с това. Кажи какво става. Благодаря на Бога, на моя жив Господ, защото днеска получи голямо освобождение, голямо изцеление. Слава на Господа, защото наистина беше Бог с мен днеска. Благодаря на Бога и за това, което Той направи за мен. Слава на Тебе, Господ. Ей, това е, Господ дойде да разрушава веригите. Трябва да продължи това нещо. Трябва да продължи това нещо. Ето сега, трябва да следваме водителството на Святия Дух, ти нарушаваш. Значи, по плът не става. Ела вкъщи да изгониш духовете. Аз не мога така просто да дой ги изгона. Трябва Господ да ме прати. Ако Господ не ме прати, как ще ги изгона духовете? Абе, много интересно нещо са хората. Чакай, благодаря ти. Много интересно, само да кажа това. Много интересно нещо са хората. Мисля, че човека може да отиде и да направи нещо. Исус Христос го каза. Той каза, аз не мога да направя нищо, ако Отец, ако не видя Отец да го прави, аз не мога да направя нищо от себе си, казва. Исус го казва, не, аз, Божия Син казва, аз не мога нищо от себе си да направя. Каквото видя Отец да прави, това и аз правя. Аз не мога нищо от себе си да говоря, освен това, което чуя Отец да говори, това и аз говоря и съдих. Това Божия Син. Ние хората обаче си мислим, че можем да правим каквото си искаме. То няма да стане. Затова сега, примерно, ма защо брат не се помоли за този, не се помоли за другия? Защо един е падна, другия не падна? Защо един се освободи, другия не? Не знам. Мене ме интересува, че нещо става. Интересува ме, че Бог действа. Това е, което ме интересува. И ме интересува да се предам доколкото се може повече, за да може той повече да действа. А не мога сега да кажа защо и къде да отида, нали? Каквото Господ ми каже, това ще правя. Ако не ми каже и да се сърдят хората и да се обиждат, не мога да им помогна. Защото аз съм просто един човек. Но, както, примерно, ето, какво да вземем?
а, ето тая химикалка. Ето, аз съм като тая химикалка и ти си като тая химикалка. Ако тая химикалка е удобна в ръката на човека и пише, ще бъде използвана. Ако не, ще я захвърля. Същото нещо е с хората. Ако един човек се представи в ръцете на Господа, да прави това, което Господ иска, ще бъде използван. Ако обаче човека мисли, че той ще направи нещата по-добре от Господа и си ги казва как да ги направи, тогава няма да бъде използван от Господа. Или поне няма да бъде използван много от Бога. Зависи до каква степен ние се предаваме на Господа. Много се радвам за тебе, моето момиче. Бог те благослови тебе и семейството. Ти трябва малко повече устата да затваряш, сестрички. Да. Бог те благослови. Бог те благослови. Помолих се и за мъжа ти. Бог да ви благослови семейството и Бог ще продължава да ви освобождава. Исус е освободител на твоя дом. Искам да благодаря на Господа. Вчера ми се случи едно свидетелство. Искам да ви кажа истината, че вчера, когато имах депресия в Хаско, че с този пастор, който беше на сцената, просто аз бях панала на пода. Господ така ме събори, сякаш направо нямах дори ужасна депресия, сякаш дявол ме сгърчи. Но благодаря на Господа, че Бог напълно ме изцери и сега съм напълно здрава. Слава на Бога! А ти, сестра, какво ще...